Преди печенье искаш на Clash Royale в този епизод. То пред вас ще отворим едно съндъче. Имам много за да отварям. Докато когато правих войни ми пише, че нямам слотове за чествайте. То нека да ги отворим малко, да би се освободи малко място. То нека един батъл да изиграем. Аз преди малко ги разгромих преди да започна клипа. Който не знае, вече съм на 4. Така. Давай ти ръчкаш ти. Ръчкай ги. Ръчкай. Ръчкай. Изръчкахме го, бич. Той късках само мазун. И прекъсна спира гоблините. Джайнта вече щипта с кола. Ако го бях сложил на ето тази кола. Ако го бях сложил на ето тази кола. Знаеш ко? Знаеш как ще съм, как ще изтича? Да, Джайнта я взима тази кола. Взима. Ако няма вземе, аз знам как да се погрежа, за да я взема. Не взима, ето вижте. Bull bitch. No. Why? Why doing this? Fucking bitch. То. Hog Rider. Знаеш ко? Я знам, че се поспреш, ко ще кажеш, а? Нига. Бич. Сега с тези стрички, пах ти. Бруси си на пека тива, майка, ако майката тива. Давай, Алексис, тогава бързо ще заеждам за моята битка. Бич, ясми бе москвич. Нигли. Поне сме равни. Hog Rider, Rip Hog Rider. Нига. Нека да набучкаме малко този. Тази, кой искам да я набучкам. Усещам го как искам да я набучкам. Тя, аз спеш, манчо, ако ще кажеш. Ако ще кажеш спеша. Ако ще кажеш спеша. Нига. Този е достатъчно тъп да ме остави да се пусне джайнта. Яш ми бе като бич. Аде, брат, предай се. Педо. Да, ние го взимаме с кетица. Ръчкаме го. Ръч. И ето, ние сме the best. Бихме го. Взехме Golden Chest. Окей, няма проблем. Искам да ви кажа. Точно 1200 купим. Вау. Да пред вас ще апгрейднем тази фарболка. Събирах много за нея. Окей. Та. Пък ще повторя, моля да влезете в клана и 10 донейте получавате Елдър. Да. Общо клана има 1000. Тоест, скоро на клана ни е 1817. Там. Само искам да нещо. Окей. Нека ще няма война да изиграем. Преди се донейте получавате Елдър. Ей. Бич.
Пълнете с гоблини. Гоблини са нашия спартански живот. Бич. Скица. Гоблин пауър. Знаеш ко? Айме спиджаните и просто хвалям. Ма ти не можеш да ми спреш. Джайта да те фъка. Да те фъка цяла нощ, да те фъка цяла нощ. Знаеш ко? Спарта, динги. Още малко само между откопните и те го видят, окей. Знаеш ко? Бич. Я не дей слуша. Сякам просто фарбол или стрелички на кулата му прашу. Не знам. Пека да биес бич. Дзак. Дзак. Стреляй, фарай на хол. Фрай на хол. Знаеш ко, арбаянчета? Мангалчета мръсне да ви еба. Ох, момченци, ку се посмяла. О, Езве, попречих му. Но сега сме протектед. Не, няма сме протектед, защото сме обиколата му има майката. I'm really sorry for this. Псувани. Знаешко. Ай, умре. Педо. То си не оставя да се изпълнят моите тъкчета. Колко е лексих на този педофил е? Да му еба, грозника да му еба. Пъмчи, знаеш ко? Така. Изи, бро. Ако ми биш колата те правя на мелинка. Ох, не те правя на мелинка, няма да направя сега на мелинка точно. Но, бич! Костадин си посмял. Майка ти мръсна да умре. Ай, кое? Ще убия живота, ще убия. Сърка. Той... Ох, скъпи още. И точно това, което ми беше нужно. Сега гайтим българените. Та чуй скърсна да играя. Нека да поиграем на... И пък я. Няма играя на тренинг кампа. Той ще сложи тук на 20 джайнта. На мястото на Таскла. Бейби Драгана не е лош. Не ще го сложим на място на Луча. Кой ще някога да правим това? Да седи на окей. Да. Нещо друго да слагаме така. Ай, за всички гоблинчета ще сложим на място, но... Та... Чайте се стора за бутли. Откъде си ги има тия скелечета? Аз ги нямам. Пък само я на 4. Пък тези скелети се получават на тренинг кампа. What the fuck пак? Никога не съм спали. Не е нужно да се паднат, че съм мразостен. Ай, ръчкай, бе! Педо, ръчкай, педо, ръчкай.
Знаеш ко? От въздуха ще ги сваляме тя. Да не си посмотря, ако се посмотрим, ще пешкотвам, па не съм коща. Абе, педо! Направо да му изръчкам живота. Майка му да изръчкам! Ай, спаси! Не ти убих какого-то года. Това е хубаво, че този детски и южни.